за притчата, за пианото, за цигулката и майстора, който ти прави. Вие знаете, че в историята на цигулката, за юдеерството, Страдивари, Гуарнери, Абати са непреходни имена на некоштурни майстори, но не са били за нечие. Затова и са направили велики цигулки, Бьорн. Те са изследвали структурата на търсене. Други са идвали в България, тогава тя не е съществувала. Тази част е в Родопите, за да търсят специална дървесина от дървесен тип, който е особено подходящ. Това е исторически проверено. Те са създали уникални инструменти. Струни. Нека да погледнем към пианото. Друга пляда, талантливи майстори, са създавали инструменти. А преди тях е един велик майстор. Той е създал човека, тя е създала човека, заедно с него е удивителен мозък. Ако вие решите да свирите на цигулка или на пиано, вие няма да сте длъжни да знаете как точно се прави на тази цигулка. На вашия ви трябва добри учител. Ако сте самостоятелно като аматьор, сами учител, за да усвоите тайната да използвате този инструмент, цигулката, респективно пиано. В историята стоят велики примери с Николо Паганини, майстор на цигулката, който късал народно струни на своя инструмент, за да може да свири на три, на две, на една струна. Толкова изумителен майстор. По властта на пианото, Ференц Лист, унгарец, един от гените на този инструмент от 19 век. Неговото име е Дина Билла, сега да прилича и днес има майстор на пиано. Можете ли да тръгнете по пътя на Ференц Лист? Разказва, че когато той бил малък, още хлапак, и трябва да вземе една нова 9 клавиша, а педата му не стигала, за да вземе с палец и с малкия пръст. Този порядък инструмент, той е натиснал един от клавишите с един си пръст, а другия ударил с носа си. Какво е направил той? Открил е чудото на тясното подсълбо. Изобретил е. И целият живот това е бил така. Ние нещо с вас ще се поставим скромно на цял кит. Получавайки се от майстори на големите изпълнители, да чуем някои неща за своя мозък, но ние не сме медицински лица. А и защото и да друго за мозъка, сега е гледа, като специалисти казват, ние не знаем всичко за мозъка. Но като ние са смяли да превземе тази тайна, която мозъка. Но се опитва и прави непрекъснати успехи. Особено през последните две десетилетия с помощта на ядрено магнитния резонанс и средствата за сканиране. Не позволява да се развие, да се уточнява картата, преди да се научим да свирим инструменти. Ще трябва да кажем няколко повече други. А след това да се учим да използваме този инструмент. Защото ако си мислим някой, че вече всичко знае, ще бъде твърде разочарован, когато изслуша този курс и още самото начало. Няма такова нещо, ще го кажем, и изобщо не е възможно. Има някои неща, но има огромни проблеми. Ще се опитаме да натикнем там и да отговорим на въпроса за какво ни е необходимо всичко това. Отговорът ще бъде, за да се научиш да използваш потенциала на своя мозък. По-ефективно,
много по-ефективно и различно от това, което си правим в този момент. Защото то е било сигурно полезно, но не е достатъчно. Тогава, нека да започнем с общите неща. Те сами по себе си са красиви и интересни. Защото това е орган номер едно. Той командва всичко. Да започнем с това, че главният мозък, който само ще ни интересува, без останалите части, поместен в черепната мозъчна кора, е обвит с твърда подвивка, която е шуплеста и играе ролята на термоизолация. Двете полукълба, от които той се състои, главният мозък, са свързани с сегмента част на мозъка. Те не са отделени. Те са едно цяло, но всяка една наречена ляво полукълбо, вместено тук, и дясно полукълбо, вместено тук, този мозък е изграден в хода на еволюцията с вътрешни структури, които командват всички функции, чието изпълнение е необходимо да живея, да се храня, да се размножавам и така нататък. Да действам съобразно. Следователно, нито един човек не е неподготвен за този свят, защото той е продукт на една еволюция. Много от нещата той ги владее, овладява и бързо научава управление на тези вътрешни пластове. В хода на еволюцията тези полукълба са били затрупани до развити с това, което наричаме кортекс. Това е сивото вещество, дълбоко набръчкано, за да има по-голяма повърхина. Там се осъществяват процеси, които човек е освоил в хода на еволюцията. И това могат да бъдат всички умени неща, за които ако влезем в един алманах и решим да прочетем, например, учене, различаване, говор и така. Характерното за това творение главния мозък е, че двете му полукълба действат асиметрично. Центрове в лявото полукълбо управляват десните двигателни органи в човешкото тяло и органите в дясната половина. Центровете на дясното полукълбо управляват двигателните функции в лявата част на човешкото тяло. Това тук е ролата на бръзда от ляво и от дясно. Пред нея и зад нея са разположени мозъчни центрове, които управляват всички двигателни функции и функции на съществуването. Те са втрупани основно тук. Около ролобното кръстосване и зад нея. Защо е това кръстосване? Науката няма обяснение. Но тя ни подсказва. Ние имаме водеща ръка. Може да бъде дясна. Може да бъде лява. Напълно е еднозначно. Ние имаме водещо око. Може да бъде дясното в преобладаващите случаи. Може да бъде и лявото. И затова се представяме, като се разчита на водещото око. Тенденцията за водещ крак, има се при редовните крайници, е не така ясно изявена, но все още, макар и с размитост, може да се говори за водещ десен крайници. Всичко това може да наблюдавате в устата, която е уникална част на кухнята по възприемането на биологичната ни храна. И там функциите са асиметрично развити. Двете части, лявата и дясната, не са напълно еднакви. Ако вървим по този път, ние можем да описаме структурата на човешкия мозък. На тази картина е показано просто като едно познание, как става възприемането на образи с двете очни ябълки. Кръстовцът си импулсите отиват в мозъчните центрове, а те се попитат. Тук се обработва сигнала от очите. Ако тази част от нашия разказ приемем като много кратка стъпителна, ще прочета тази гледна точка и ще се занимая с
функциите на лявото и на дясното на ръка. Моето съзнание, всеки един човек разполага с два приказни кола. Белия кол на лявото око и черния кол на интуицията, на въображението, фантазията. Идентифицираме белия кол на формалната логика с лявото око. Идентифицираме черния кон с дясното полукълбо на интуицията, респективно на въображението и фантазията. Ето какво можем накратко да разкажем за тях. Те са специализирани всяко едно от двете полукълба. Изпълнява функции точно дефинирани, получава информация от другото полукълбо, но другото полукълбо не може да се вмеси в неговата работа. Двете полукълба са следователно. Непрекъснато си обменят информация, това се поддържа холизма, холистичността, целостта на човешкото мислене, глобалността. Тогава ние действаме от знака на съждения, умозаключения, за които предстои да говорим постепенно. Но преди това ще разкажем още малко за функциите. Лявото полукълбо. В него са съсредоточени преди всичко центрове, които могат да бъдат обучавани. Вие сте били ученици, вие сте били малки, вие сте израствали, на вас са ви въздействали различни идеи и хора и са обучавали основно вашето ляво полукълбо. Не са обучавали дясното полукълбо. Не са го правили. Това светът се е научил да прави едва от втората половина на 20 века. До тогава нещата са били обяснявани с божествено начало, с някакъв необяснима сила, наречена талант. Сега тия неща имат много прозичен прочит. И ние ще се запознаем с това. Освен функции на съществуването, изпълняваме от мозъчните центрове, за които ни повече няма да говорим, ще говорим за функциите на центровете, участващи в пословната дейност. Това стеснява нашата задача и позволява бързо и уверено да научим неща, а след това да пренесем върху себе си. С огромна полза. Лявото полукълбо са съсредоточени центрове, които са свързани с аналоговото възприемане, с възприемане на структурата на елементите и систематизационните показатели, за които вече говорихме. Там част е лявото полукълбо. Умението, като наблюдаваме картина, да обхванем центъра, същността на нещата, центрове, които са свързани с способността ни да решавам определени типове задачи и дейности, като математика, химия, история и така нататък. Когато на дадена личност, доминираща в мозъчната система, е лявото полукълбо на формалната логика, казваме, че този човек е от аналитичен тип. Кое е присъщо за процесите, протичащи в лявото полукълбо? Протичат с малка скорост. Могат да бъдат обяснявани. Могат да бъдат изследвани, анализирани. Могат да бъдат научавани, възпроизвеждани, прилагани в практиката. С какво се служи лявото полукълбо? С клишета, картинки, обобщени, които се съхраняват в дълготрайната памет. Това позволява идентифициране, разпознаване и извършване много други общи дейности. Можем да говорим за основни логически операции.
ако ти научиш всичките основни логически операции, с които е прието да се порави в ежедневието, това води до нарастване на твоя потенциал. Човек трябва да го прави. Успехите при това обучение са много ясни, бързи или бавни, но практиката показва, че те са устойчиви и ефективни. Бедата е, че това е достатъчно да живее и че всички хора в резултат на обучение, общуване, личен опит, практика, научават неща и могат с съдържащото се в лялото полукълбо да живеят и да се изявяват. Въпросът е, това ли е единственото предназначение на човека? Погледнете в сферата на науката, изкуството, летенето, разнородни сфери на човешката изява. Много пример за положение, за изява. Но ще се окаже за наше голямо разочарование, че картината не е пълна. Има още нещо и то е черния кон на интуицията. Тайната на дясното полукълбо. Ето какво казва съвременното знание. Тук човекът е по-малко, тук той е повече в дясното полукълбо. Следователно да се откажеш от обладаването на потенциала на дясното полукълбо означава завинаги да се усетиш на интелектуално малоценност. Колко от вас пожелая? Моля, дигнете си ръка. Кой от вас твърдо е решил да си остане във веки веков интелектуално малоценен? Кратва се и си живееш. И ти е хубаво. До едно време обаче. Радвам се, че не сте съгласни с това. Да погледнете какво се вижда за тази ограда. Дясното полукълбо работи по много различен режим. Примерно, процесите там протичат с огромна скорост. Не могат да бъдат преподавани. Не можете лесно да бъдете обучавани на това. Не е просто. Процесите протичащи там имат вероятностен характер. Докато с формалната логика може да обясните всичко, кое какво е с дясното полукълбо, вие не можете да се сложите по същия начин. Центровете, които попадат в дясното полукълбо, особено центровете на интелектуалната дейност, са свързани особено с дигиталните процеси, цифровите, а не с аналоговите средства. Свързани са с разузнаване на симетриите, периферия и фон, нещо, което лявото полукълбо не може да прави. Затова са майстори хората, които имат доминиращо дясно полукълбо, в сферата на изграждането на образи и на възприемането им, имат много по-богата палитра от усещане, възприятие и възможности да се изявят. Тук са центровете още на изобразителното умение, на танца, на спорта и на много други. И притежаващите доминация в дясното полукълбо, наречени хората художествен тип. Обикновено в двете категории хората, които доминират левите полукълба, някои ваши съученици, които са били много силни, точните науки. И доминацията на центровете на дясното полукълбо, хората, при които доминират желанията за изява сферата на изкуствата, на сценичните изкуства, на музиката, на спорта и така нататък,
знаят това, усещат го и се стремят да са подвластни на тази парична теглеща ги сила. Но това са по-малко на брой хора от дадена популация. Какви са болшинството от хората? Притежатели на адекватен ум. Това са хора, при които способностите на лявото и дясното полукълбо са примерно изравнени, никога равни, няма начин как да притегнат. Примерно равни, тези хора дълго време не знаят в коя посока ще върви личностното им развитие. Аз самият съм представител на тази категория. Бил на времето в неяснота. Допускам, че голяма част от присъстващите в тази аудитория, ако се замислят, примерно след това, ще кажат, много е възможно да съм адекватен тип. Каква е съдбата? Този тип хора искат по-дълъг учебен процес. Повече занимание, не че са бавно мислещи. Трябва едновременно да разработят двете полукълба. Да изграждат силна невронна мрежа и след това да я експлоатират, да я тренират и да я поддържат. Това е трудността на задачата. Тези хора губят малко повече време, но се реализират не по-малко, в някакъв случай много по-блестящо, отколкото хората само на аналитичното или само на доминиращото художествено начало. Имате страхотен шанс. Но трябва да го искате. Какво означава това? Трябва да поръчате на дясното полукълбо, което е полукълбото на емоциите, на психическите преживявания. Изключително интересно това ще се занимава. И ако вие си го пожелаете, ще го постигнете. Ако не сте помислили и не сте го пожелали, нищо няма да постигнете. Няма как. Ще видите колко прости са механизмите. Още днес ще стигнем до там. Още днес. Казаното до тук ни позволява да отбележим и четвърти тип. Неадекватен. Това са хора, неподходящи за творчески проект. А за какво са подходящи? Отговорът би бил. Ние нямаме нищо против хората. Всеки може с ума, който притежава, да бъде много полезен. Трябва обаче да намери адекватна средна изява. Това е много просто и приемен просто. Не можем на сила да направим някого дизайнер, нито на сила да направим някого математик. И грехът на съвременното училище и на вашето до голяма степен, което е то, е, че се опитва да ви внуши, че това е всичко, а нищо подобно. Още години ще бъдат необходими на българското училище, за да разбере как трябва да обучава това. Ние в това отношение сме напред с материята. Ние по този път вече сме минали с почти 3 десетилетия поколение обучение и нито един случай, в който някой да каже, спрете си работи, те не стават и никога. Нито един такъв случай, напротив, обратно. Ето това предстои да изживеете бърз темп и вие. Първата полука. Интересно е за всяка личност да знае какъв е нейният интелектуален тип. Художествен, аналитичен или адекватен. И да използва по-нататъчните си ресурси да постигне най-добри резултати след способност. Всичко е възможно. Няма доминиращ превъзхождащ тип. Всички имат равни шансове, всичко зависи от личността и как тя ще реши да използва своя потенциал по-нататък. И тук ще кажем, ако вие тази година, този семестър, решите да постигнете нещо, ще го постигнете. Всеки един, който не го е направил, бъдете готови да наблюдавате ефектите от това. Аз мога само да допускам, но не си позволявам да картографирам или да рисувам и да обичам хора. По-скоро, рано или късно, вие ще трябва да го направите. Ето това е умното, което може да се каже. Защото в този момент, колкото убедително някой да ви разказва нещо,
всеки един от нас може да не е съгласен с това или да не е готов, да не е готов за промяна, за възприемане на нови гледни точки. Защото сигурно един такъв курс ще помете значителна част от преходите ни представи. Защото този курс ни води в една посока. Израстването ни като творчески личности. Ще следва втора поука. Невронната мрежа. Има нещо, което трябва да знаем формално. При раждането твоята мозъчна кухина, главният мозък, се пръкна с около 100 милиарда неврона. Майката, семейството са първите учители. Те способстват за изграждане на връзки между мозъчни центрове. Ние не можем да си спомним, кога сме били на възраст 1-2 години, защото невроните ни мрежа тогава е започнала едва да се изгражда. Невроните са съществували, но в резултат на това обучение голяма част от невроните просто ще останат неизползвани, няма да бъдат включени в някакви връзки с останали неврони и да изграждат невронната мрежа, няма да има още добре оформени интелектуални центрове. Всичко започва да се изгражда. Основната функция на възрастта 2 до 5, наречена допълнятийно мислене, защото не дойдете 2 до 5 години, може да му мислите какво е къща, какво е дърво, защото го вижда и го възприема и действат центровете на лявото полукълбо. Но едно дете няма да ви разбере какво е мир, щастие, покой, удоволствие и така, защото този апарат още не съществува в неговото съзнание. Няма го. Каква е целта на обучението и на възпитанието на хората? Тъй като всеки един неврон с помощта на своите синапсиси, връзки с невронни канали или линии, изгражда контакти с още 10 до 15 хиляди неврона. Изключително сложно. Може ли да оцелее човек с тази мрежа, създадена в първия етап от неговия живот, това е около 5 години условно. Не е възможно. А каква е съдбата? Единственият орган в човешкото тяло, в който се възраста, растежа и развитието се руши, е неврозната мрежа. Много странно. Това означава, че трябва да бъда обучаван, за да се изграждат връзки между неврони и между мозъчните центрове. Да се поддържат, защото ако няма импулси към по тях, ще приличат на онази жеплене, която е обрасна с бурен, защото няма влак, който да пътува по нея. По нея останали по стълбове телефонни жици от предвестинелата, които никой вече не говори. Ето така ще бъде съдбата на тези връзки между мозъчни центрове, между невроните, ако не бъдат обучавани, ако не бъдат поддържани, ако не потичат биотоковите по тях. Това действително става. И колкото повече ме тренират, толкова тези наречени бързи тег линии укрепват и заприличват на магистрала с 2 плътна, с 4 плътна, с 8 плътна, с 16 плътна и с 20 няколко плътна, най-широкото магистрала до едно от нещата в канала. По-голям няма на 20 плътна. Представете си какви потоци се движат по тези бързите линии. Всички останали линии, които не са тренирани, закърняват, отслабват, практически не пропускат токове, спират своето развитие и се унищожават. Когато аз съм на около 15 години, всички неизползвани ресурси, можело е да бъдат създадени и развити, но не е станало. Умират. Разрушават се.
мозъкът не иска да изхранва, да поддържа паразитни линии. Остават само тези, които са тренирани. 150 000 души, млади хора, по статистиката на страдали, са пълни простаци и не могат да си. Може да се повече. 150 000 млади души са напълно неграмотни. Какво ще искат такива хора? Връщане в обучението. Безкрайно чутане, възпроизвеждане и умиране. Ако човешкият живот няма програма, човекът умира малко. Той не може да живее без програма. Когато влезете в само актуализирането на хората, ще видите тия неща. Някои не знаят и не вярват вече, виждат професионалите, защото това е структура абсурд. Те вярват на това, което са научили. Живейте и бъдете щастливи, ако живеете така. След около 15 годишната възраст, когато невронната мрежа вече се изчита за изградена, съществуват няколко възможности. Тя може да бъде тренирана, укрепвана, доразвивана, усилвана. Това е възможно. Но втората възможност, те първо да изграждате връзки, е възможна за реализиране. Но ако го направите, ще бъде необходимо внасянето на много енергия за изхранване и трансформация на материята в такава връзка. Но ако не я поддържате, тя моментално рухва. А дори да я поддържате, тя остава доста нестабилна. Ето защо. Трябва да се учи на възраст около 15 години, а след това да продължим с интензивно трениране на своя мозък. За щастие, университетът прави точно това. Точно това правим ние. И когато казвам университета, аз разбирам това, което ние с вас в момента правим, без да се интересувам какво точно правят други. Правят своето. Но ние правим това. То ще ви позволи да обясните защо се бъде студенти от готова Сърта Академия тук в Русе да слушат лекции. И още много други феномени. Нека да не се плъзгаме в историята, важното е. Да продължим нататък. Ето тук се намирате вие сега в тази част, която ще ви позволи преди 25-та си годишна. Или успешно да се срутите надолу и майната ви тогава, връщане нямате. Знам, че използват думата майната. Тя влиза в съзнанието. Няма красива дума. Никога повече ти може да се издигнеш. Шансът ти сега е да тръгнете ето по този възходящ склон на успяващите хора. Да решите, че ще развивате устойчиво своята нефронна мрежа, ще я обогатявате. Това вече е възможно, защото това е вашата воля. Това е вододелната. До около 25 години хората обикновено следват, учат, придобиват някакво образование и трябва да създадат дърдонове, житейската си програма. От тук ти ще излезеш. Решил какво ще постигаш в живота си. Ако излезеш като човек, който и изобщо не иска да се занимава с това, дали ще няма да отидеш. Но предполагам, че още от първото занятие ние заговорихме, искаме ли да станем богати? Интелектуално, духовно и материално, финансово отношение. Искаме. Тогава тук ти трябва програма, цели, проекти, да знаеш какво ти уникално по-добър от всички останали си способности, за които продължаваме те първо още да говорим, ще можеш да постигнеш. Това ти е задача. Направи. Не излизай от тук. Не си отивай от университета. Всеки ден, всяка учебна година.
без да изясняваш какво собствено можеш да сътвориш, какво уникално ще бъде твоето. Това ще бъде началото на твоята житейска програма. Нямаш ли я? Мога само да я попитам. Видяли ли сте 40-45 годишен човек, който до този момент не е постигнал нищо, те първо да постигне? Няма такъв. В творческо отношение няма такъв. Дори великият Шлиман, който е самоук, откривател на това, няма пари, учи на самичък език, отива като търговец в Русия, заплатява тази милиард на 42 години, се връща, защото това било единствено било. Да събере пари, с които след това открие град Троя. Древният град Илион. И е постигнал това. И накрая, четвъртият етап от развитието на неговото речение. Ще ти бъде необходимо, след като завършиш своето образование, да постигнеш опит, да експериментираш, да провериш, да придобиеш нови знания, университета, да преди всичко. И от тази дата да реализираш своя план. Затова целият свят търси хора до 35 годишна възраст. Чували ли сте това, че ако искате да работите в западна страна, е най-добре да се върнете до 35 години. Защото е известно, че от тази дата от дърт си вели, когато не става. И на това да бъде. Но от мали става. Дори и в старият закон за научните степени и звания, можеш да кандидатстваш за докторантура, ако си на 34 години, 11 месеца и 30 дни, ако си по-стар, не те приемате в редовна докторантура. Защото вече няма да искаш да учиш. Детския мозък е готов да се прави. Качествените измерения, тяхната реализация, след отношение женския мозък работи по-ефективно, други отношение как отстъпва на мъжкия мозък. Не забравяйте, че в еволюцията има дълъг период на матриархата, когато доминиращата личност в вселената е майката, жена. След това ролите са били изменени. Това е само като едно еволюционно начало, за да не допуснем никакви повратни представи за благоценност или превъзходство на живот. Няма такова. Тълкуването е, мъжкият и женският мозък са допълнителни. Това означава, че всеки един от тях, конкурирайки се с другия, превъзхождайки в някои отношения, отстъпвайки други, се допълва в прозрачно. Велик принцип дефинира за пръв път от Карл Густав Юнг. Днес ще стане дума за него още и тепърва. Във всички общества, в обозримо обаче историческо време, функцията на жената е била подценявана. Тя е била поставена в по-неблагоприятно положение спрямо мъжете. Затова дори и афоризми от типа, че една жена трябва да бъде два пъти по-интелигентна, за да постигне половината от онова, което е постигнал един мъж, ако е господствало във времето преди, днес е пълна безсмислица. Света на творчеството, на науката, на знанието има блестящи изяви на женския ум. И за да сложим точка на ито и край на разсъжденията. Единствената личност на този свят получила два пъти лауреат на Нобелова награда е жена Мария Складовска, дори създала цяло поколение дъщеря е лауреат на Нобелова награда. Зетни, Пиер Жюрел Кюри, лауреат на Нобелова награда. Съпругът ти, Пиер Кюри, извинявайте, умира и не може да получи като това Нобелова награда. Специалността, която вие
се интегрират. Представя прекрасни възможности за реализиране и на женския, и на мъжкия мозък. Имаме блестящи примери. Тук няма мъж, няма жена. Когато стане дума за творчество, има творец, творчески ум и нетворчески. Нетворец. Гледайте на тези два ума. Като натоварите с мисията, съвместно да създавате екипи, ценности и постижения. Ще продължим. Надеждата си с още една пера. Ако погледнем на функциите на главния мозък, като една глобална, спокойна картина, ще видим трите му съществени страни. Какво се изявява той? Мисловност, емоционалност и сетивност. Това командва този мозък. Ще ви запозная с една идея. Тя е следствие от прилагането на един феномен, наречен принцип 80-20 или принцип на Диофрезо Парето. Този принцип ще разтълкувам пред вас малко по-късно. В този момент ще използвам като даденост познанието на този принцип за една препоръка. Интересно е, че ние можете да я намерите в съвременните системи за управление на бизнеса, на предприемачеството. Примерно в реализациите на Джак Уелч, бивш президент на General Electric, една от много силните големи фирми. Джак Уелч казва, 20% от вашите служители са ви безкрайно необходими, с тях вие ще постигате своите цели и намерения. Запазете ги, дайте най-добрите условия да ги интегрирате и развивате. 70% от вашите служители не са способни да реализират по най-добрия начин вашата програма. Обучавайте, учете, подготвяйте. Човешката ви позволява това. 10% от вашите служители изгонете, уволнете ги. Не си играйте на всеобща човешка обща. Тази поезия не върви в реалния живот. Сега да погледнем. Този модел бихме ли могли да приложим по някакъв начин? Да. Ето в какво са отношения. Ако искам да бъда преуспяващ човек, не само в своето съзнание, а в реалността, наречена живот и професия, там където аз се представя пред много други хора, ще демонстрира 70% мисловност. Ще демонстрира сам 20% ефективност, впрочем емоция и 10% само сетивност. Тоест, няма да разказвам да представям, че обичам да ям, да се кефя и да се чеша като мбака. Няма да показвам, че съм емоционално, въпреки че сте деца на народ, който ми е готов с обогатата формула. Става дума за генерална промяна във вашето поведение, ако искате да сте успяващи. Защото сега не сме много успяващи. Демонстрирате на всякакъв, че поставяте на първо място дело, на първо място мисловността, мисловните процеси, разсъдливостта. Целият мъжен процес ще бъде ориентиран в такава посока. Как да изгледа този потенциал при положение, че живее в среда, когато хората масово избухват? Аз си се обадил някъде, това ще направите навред.
Къде живеете? Не сте ли го наблюдавали? Да. Това не е норма в преостарите общества. Ако погледна в бъдещето ви, желая и виждам, че сте хора, които могат да носят за себе си. Ето дете си 90% безмолност. Не се гневете. Думите на Теодора Дорото бяха, защо се изчезна аборигените? Мисля, че показахме. Това е било толкова време. Прекрасен принцип. С него наистина си успява. Не показвайте раздързника. Не показвайте готово да се афектирате при пръв удобен случай и да нападате. Или върно се защитавате като единствените ви сам най-правоспособници. Поемайте част от вината на света, и ако не сте изкупили вие, защото всички имаме обикновеност и някакви негативи. Кратко се изложи следващата постава. Его номер. Номерът за човешкото е его. Я его номер. За човешкото е его. Видяхте ли, че шапката ви пречи се пак? Съвременното познание, особено пред последните две десетилетия. От това ниво се върнали. Нашият курс е катедра на най-новите съвременни теории и практики. Абсолютно. Ни получава късо и кратко. Четири поптика, това е думата, която се използва в цифрово. Четири поптика движат човешкото его навсякъде и с това не може да не се съобразява. Първо, да притежава морални и духовни стойности и ценности. Още тук вашия разум няма да бъде съгласен, че за да си богат, трябва да бъдеш богат и в духовното, и в материалното душе. Ще стигнем до така наречените психологически позиции, от които ще се отделяме. Ще има пристанище, в които ще се връщате само за близките, да им се порадвате и да продължите своето велико пътешествие, своя радикален жизнен път, който ви предстои. Втори подтик. Да комуникирам, да общувам, да поддържам връзки. Аз съжалявам, че на български нито един автор не публикува книга равностойна на доверието на Френсис Фукуяма. Бих казал, думите на Ницше, проклет да е този, който полива пясъка, защото тук се полива пясъка в тази страна. Ако се заговори на всеки един индивид и на целия народ, за ценностите от това комуникиране, ние вече щяхме да градим с вас гражданско общество, каквото продължаваме, да не започваме да ситуираме и да развиваме. Трети подтик. Да зная. Поставете на една маса някъде експонати. И поставете хората да ги разглеждат. Знаете, че на всички музеи пише не пипай. И навсякъде. Човек иска да разбере. Основен мотив, който движи човешкото съзнание е да узнае, да разбере кое как е. Ако някой със времето разказва, че младите хора сега били такива на кива, ако знаете какви красиви кавички епитети използват дори и моите университетски колеги, за да изразят очарованието си от тази генерация, наречена генерация или поколение Y. Аз категорично не споделям това, което те казват. Защото човешкият ум за мен е изключителен инструмент, при това както виждаме, безкрайно любознателен. Въпросът е кой и как се ангажира да развие любознателността на хората. Желанието ни, скрито интегрирано в ума ни, че всеки един от нас иска да научава неща. Не само интересните клюки, но и нещата, от които
информацията и знанието ми, като качество и като обем, да растат непрекъснато. Това беше третата основна потребност. И четвъртата, като практик на економиката, е да браня, да защитава. Присъщо за всеки индивид е да защитава материално и духовно, придобито от него, от семейството, от клана, от общността и е готов да отиде в война, за да го убие. И отива. По повод на четвъртия потик е полезно да отбележим едно толкова. След като присъщо за личността е да прави да защитава, от тук нататък можем да си изграждаме друга стратегия да общуваме с хората, без да ги принуждаваме емоционално да правят и да защитават нещо. И да търсят така наречената трета алтернатива, за която хората в тази част на света са връщени и неподобни. Третата алтернатива означава, ако вие изкажете едно мнение, другите хора ще защитават обязателно някакво различно мнение, нещо различно. Решението не е кое е вярното или по-правилното. Решението е какво в двете позиции се съдържа като рационално трето ядро, като съставно и обединяващо мисленето на двамата индивида, на двете групи, на двете класи, на двете същности. На това трябва да учат моя ум. А не сляпо само да правя и да защитава. Модел за човешката психика. Карл Густав Юнг е швейцарски следовател. По-младлав от Сигмунд Фройд. За вас като бъдещи творчески личности, психологията, теорията на Сигмунд Фройд, как Густав Юнг се сближава с известен живот с Сигмунд Фройд, но след това се разделят по творчески различия основно. Вероятно, поведението личностни мотиви, които оставяме на този план. Въпреки всичко, Карл Густав Юнг не е съгласен с основните идеи, така както той ги разбира, въпреки че моделите на Фройд не са опровергани. И той разбира своят по-различен подход и теория и стратегия за психоанализ. Целият 20 век, преминава под знак. Верни ли са постановките на Карл Густав Юнг? Векът се отива с едно решение. Да. Цял век е бил необходим да бъдат приети тези толкова сложни идеи, които ние сега ще представим по постен план с тази картина. Основните компоненти, които Карл Густав Юнг взема при моделиране на човешката психика, са споменатите вече емоционалност, мисловност, сетивност и интуиция, способността на дясното полукълбо да проявява въображение, фантазия. В допълнение, майка и дъщеря Майер Брикс допълват още 4 характеристики. Интровертен, интровертност, типът, който е само глобен. Екстравертност, типът, който е отворен към околния свят. Доминантност, склонността на някои индивиди да искат да заповядат, да се държат като такива. И подчинителност, изявата на други индивиди да не изтъпват своето его. Да не го поставят на преден план. И те са обикновени с готовност да отстъпят стратегически, не заради това, че са по-слаби, в някакъв случай не подозирате какви бойци са,
само че се служат с по-неконвенционални средства. Ако тези характеристики обедините, тогава ще може да изградите ето този модел на човешката психика, в който тези качества са отчетени. Първо, колективно, впрочем, лично съзнавано, то обхваща ето тези четири качества. Основно. Доминантна в тях до голяма степен е лявото полихромно. Втори клас на човешката психика. Ето този концентричен израз. Този диалект. Наречен лично несъзнавано. Това са детайлите, картините от това, което е останало потиснато и забравено в мозъка. Аз сега пред вас говоря и примерно за една минута ви поднасям около 130 бита информация. Какво запомни човек? Около една трета. Какво става с останалата над 80 бита информация? Заминава в полното пространство. Вие чухте, но ще забравя. Ето какво става. До вечера вие ще си легнете, по някой време все пак ще се преведете на съня, ще спите. Колко часа спите вие, за да се чувствате на спал? 7-8. Да направим да, знам, че има хора, които спят по 24 часа, но ще прилетели са тук. Но всеки един от вас има представа каква е нормалната дължина на съня. Съня протича по следния начин. На цикли с продължителност около час и половина. Всеки цикъл се състои от 4 етапа. Един от етапите се нарича бързо въртене на очите. Изследвателка каза, че по това време ние не бутуваме. Спим, очните ябълки извършват произволни движения, като че не следят някакви картини. Какво става в този информацията, която сега получава през деня, със своите канали, слухови, визуални, дъхтелни, в фаза на бързо въртене на очите, протичат тези две процеси. Цялата информация, която сте получили и мислите, че сте забравили, вашият мозък я разбира. Но не на фарагъл, това се прави в един компютър. На елементарни отделни картинки. И сега, погледнете тази голяма стрела. Представете си, че на върха ви направят един пролез и превърнем в една спестовна касичка. Какво прави дясното полукълбо? Представя. Цялата информация, която обработва по време на сън, се разбива на части, все едно, че мозъкът ги пуска през отвора, те литват и вие не знаете къде отиват. Не се архивират, задължително. Всеки ден това нещо става. Следователно, съвет е задължително необходим не за да си почивате физически, а да си отработва информацията, получена през деня. Може да сте стоели целия ден и да сте гледали картините на околността, въпреки всичко ви пак сънува. Всички сънува. Ако някой каже, че не сънува, то е защото се забравя сънища. През всеки един от трудности това се повтаря. Информацията се разбива. И аз съм отпочинал се, когато тази информация е обработена. И знаете, че човек не може да изкара повече от 3-4 дни на нощ, без да спи. Това е просто край на съществуването.
толкова необходим език. Не от физическа политика. А това, че плоскът не може да се свърши това. Да, и така, той може да изключи. И сега си представете. В своя млад живот, ден след ден се е случвало вие да преживявате, да наблюдавате. Може ли да си спомните, вие специално, какво ви се случи на 14 май 2007. Айде! Това са опитите на Даскал. Но Даскал, предалете на разговора малко повече оптимистичен характер е добре. Но не е добре, че не можем да се спомним, а още по-добре е, че изобщо не е необходимо. Да. Ето. Съществува ли? Въпрос. Разполагаме ли с тази информация? Отговор. Изобщо не. И ако сте минали през образователен процес, какъвто и да е той, вижте го, по обем, това е много повече, отколкото съхраняването на ниво лично съзнавано, на ниво формална логика. Проблемът е обаче, че не можете да разговаряте с него. Вие не можете волево да извадите от дълготрайната памет на него съзнателно ниво никаква информация. Въпросът е, все пак няма ли начин отговорът? Да, но никога не може да получите тази информация, която ви трябва. Това трябва да се примирите, това не можете да промените. Такъв сте, така сте създаден и то за добро. Сега погледнете формално в миналото и осъзнайте едно. Колко много неща съхранявате в дълготрайната памет на неосъзнато ниво и не знаете, че го знаете. Ние ще се занимаваме с различни техники по-нататък. Как да се възползваме? И в предстоящите следващи наши надеждане ще се върнем до тази точка. Ще продължим на тази попрашка. Докато в личното съзнаване, външния клас, може да се влезе. Личното не съзнаване не може да се влезе, освен по два начина. Чрез инвазия, проникване с някакви техники, респективно с помощта на специални режими на психоанализа. Отиваме към третия вътрешен клас, на душата. Колективно не съзнава. Тук нещата изглеждат примерно така. Вие знаете, че се говори за предаване на информация за поведение на поведение. Всичко това, което предшествено изглежда, са създали, знаете, реализирали, ние го получаваме, носим го, притежаваме го и не можем да променим. Колективното на съзнание е унаследено от предходците, от предшествениците, от прародителите ни, от дълбоката древност. Вие го носите и не можете да го промените. Нищо, що се отнася до култура, знание, религии, поверие и какво ли е, което сте наследили, няма да бъде лесно да го промените. Затова и нацията ни специално, народът. Помислете си, какво е колективното му не създава. Аз не ще няма да говоря на тази тема. Какъв е блясъка му? Какви са пораженията му? И какво сте получили като едно такова психическо наследство? Ето тук. И накрая,
Ето тази условна точка на модела. Има неща, които няма да узнаем, не можем да узнаем, никога няма да узнаем. Тоест, познанието ни на края. Има неща, които сме просто предначертани да живеем, без да успеем да стигнем до същността. Шест основни интелектуални умения е следващия проблем. Човешкият мозък в своята цялост може да изяви 6 характерни страни на интелектуалните си способности. Първо, вербално умение. Умението да се говори. Второ, перцептивни умения. Умението да възприемаме. Трето, пространствени умения. Способността ни да се ориентираме в реално пространство или да си ги представяме. Да виждаме, както казваме. Следващото, четвърто. Механични. Умението ни да проследяваме последователност на действия, на процеси, събития, на фактори, тъй както те са обвързани помежду си в някаква сложна линейна връзка. Пето, аналитични. Извинявайте, числени приходи. Числени. Способността ни да извършваме аритметични действия. И ето тук идва онова много красиво тълкуване, което ще ни позволи да изградим по-различно, отколкото сегашното си виждане за онова, което е свързано с смятането, алгебрата, аритметиката, математиката. Измислите от човека действия. Психологията счита, че за да бъдете творчески ум, не е необходимо да бъдете математик. Аз не знам кой е този престъпен даскал, който и мене ме учиха по неговите методики да решавам уравнения, но не ме научиха да мисля рационално. Не ме научиха. Става дума. Творческото оценяване на психология казва, че е достатъчно да умеем да работим с елементарните аритметични действия, събиране, изваждане, умножение, деление, коригиране, степеноване и няколко още. Това трябва да умеем. И е напълно достатъчно да може да решаваме елементарни задачи. И накрая аналитични умения. Способността ни да разкриваме функция за структура, да разсъждаваме върху организация, иерархия, връзки, взаимодействия, холистичност, цялост, глобалност на процеси и обекти, синергия и синергичност, способността на обекти да се самоорганизират. А по отношение на човека да се развива като самоорганизиращ се и самодисциплиниран човек. Това са хората, които правят прогреса на общността. Такъв тип мисловности на те. И вие трябва да решавате във времето. Това ли е влага, с който искате да пътувате към бъдещето си? Ако не сте, скачайте, както си искате, не сте попаднали на доброто транспортно средство. Но ако това е мечтата ви, ще трябва да разберете много за нея. А не вие да измислите примитивни неща, без да видите какво светът
говори на най-високо интелектуално ниво. И да го разбирате. Тези шест основни мисловни умения би било пожелателно един човек да ги притежава всичките. Внимание! Нито е възможно, нито е необходимо. Психологията казва. Ако направите човек, който да притежава тези шест мисловни умения на най-високо ниво, следващия етап вие го кръщате в лудница. Той е било заживен в това общество. Той става идеален. А идеално този свят категорично няма. Абсолютно няма. Тогава, кое ще бъде ценното послание за нас? Още веднъж ще ги изброя. Вербално, перцептивно, механична, пространствена, чистена и аналитична способност на моята личност да изявява умения. Направете най-добрата сглобка от шесте. Сглобката ви трябва, а не идиотската, штурова и глупава мисъл да бъдете гени във всички отношения. Като искате гени, трябва да решите как. Ще трябва да се представите много това. Ако не сте доволни, сте тази трябва да прибежава. Но това са просто несъстоятелни неща и се казва именно заради това. Заради несъстоятелни неща. Можете следователно, такива каквито сте, да развивате още тези шест мисловни умения и да постигнете най-добрата комбинация от тях. Да ги използвате и по-отделно всяко едно за себе си и като картина на Ерго. Като опит за поднасяне на информация. Между него и тях съществуват връзки взаимодействия, които условно се изразени на тази схема. И на матрица, която показва, ако се реализира някои от тези взаимодействия, какви професионални направления може да избере дадената личност, къде може да се изявява каква професия и с високо успеваемост на типове и интелигентност. Това е един проблем на учението бъде на хората, отчитайки само обикновено вече шесте споменати страни на мисловните ни умения. Но трябва да гледаме на своето тяло с мозъка него, като на една изключителна лаборатория. Всяка част от него е интелигентна. И се управлява от високо интелигентна формация, мозък. Мозъкът не може да съществува без останалото, въпреки че го команда, но той е част от това цяло. Въпреки не е командир. Когато става дума за човешката интелигентност, трябва да си изградим повече богата на свобода представа. Лидер в това отношение е Хауърд Гарднър. Още във първата си систематизация, от преди 2-3 десетилетия, той е жив и продължава да развива тази област, той въвежда 7 типа интелигентност. Ще ги посоча. Пространствена, логико-математическа, лингвистична, телесно-кинестетична, спорт, танци, междуличностна интелигентност, музикална и вътрешно-личностна интелигентност. И погледнете, сам авторът изгражда модел с 7, с 9, с 10 и стига до 25-6 типа интелигентност. Това е най-новата картина, от която ние ще изучим една наука. Трябва да мисля за множествената интелигентност, което означава кои типове интелигентност са присъщи за нас. Сигурно няма да говорим на всички типове да бъдем еднакво добри, някои ще бъдем слаби, или
с дефицити. И отново, каква най-добра сглобка ще създадем от най-добрите страни, за да посещаваме добра, множествена интелигентност. Темата е изключително обширна. Тя развива представи за социална интелигентност, за емоционална интелигентност, как да се общува. Силни страни на личността. Въз основа на тяхното повествование до тук, стъпвайки върху него, ще си поставим задача, можем ли да набележим как да програмираме своето личностно развитие на базата на силните зрони и да го правим.